Да обичаш Исус Христос. Да живееш за Исус Христос. Не означава, че ще живееш живот без никакви проблеми. Когато се изправиш пред провокация или болка, това не означава, че Бог те обича по-малко от някой друг. Вижте, Бог не ни е обещал живот без страдание, болка, проблеми или трудни ситуации. Всъщност, Той ни казва обратното. В Йоан 16 глава 33 стих се казва: Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дързайте. Аз победих света. И на много други места в Библията ни се напомня, чрез апостолите, както и от самият Исус, че християните ще страдат, ще бъдат преследвани, ще се изправят пред много изпитания и така нататък. И това не ни се казва, за да бъдем нещастни или да се тревожим, а за да ни напомнят реалността и да ни насърчат да бъдем силни във вярата. Били ли сте някога в беда? Озовавали ли сте се някога в много трудна ситуация? Сигурен съм, че всички сме. Както и някои от мъжете и жените на вярата в Библията. Павел във 2 Коринтияни, 1 глава, от 5 до 10 стих казва: Защото, както участваме в безбройните страдания на Христос, така чрез Христос безграничната ни утеха стига до вас. Ако ние имаме скърби, то е за да бъдете вие утешени и спасени. Ако ние получим утеха, то е за да можете вие да бъдете утешени и търпеливо да понасяте страданията, които и ние понасяме. И надеждата ни за вас е твърда, защото знаем, че както участвате в страданията ни, така участвате и в утехата ни. Братя и сестри, искаме да знаете за бедите, които ни сполетяха в Азия. Бремето върху нас бе толкова тежко и непоносимо, че дори бяхме загубили всякаква надежда за живот. Да, в сърцата си чувствахме, че смъртната ни присъда вече е произнесена. Това се случи, за да не се доверяваме на себе си, а на Бога, който възкресява мъртвите. Той ни избави от ужасна смърт и ще продължава да ни избавя. В Него е надеждата ни и Той и в бъдеще ще ни избавя. Павел заявява, че е преживял скръб, докато е бил в Азия. Той е преживял тежки изпитания и казва, че бремето е било толкова тежко и непоносимо върху тях, че са загубили надежда за живот. Той казва, че са чувствали в сърцата си, че смъртната присъда е произнесена. Представяте ли си това? Можете ли да си представите как преминавате през трудности, които ви карат да се чувствате така, сякаш смъртната присъда е произнесена? Можете ли да си представите да бъдете обременени от проблеми? Така се чувстваше Павел. Но ако обърнете внимание на това, което той казва в стих 9, да, в сърцата си чувствахме, че смъртната ни присъда вече е произнесена. Това се случи, за да не се доверяваме на себе си, а на Бога, който възкресява мъртвите. Той по същество казва, че тези трудни времена ни научиха да не се доверяваме на себе си, но да се доверим напълно на Бог, който възкресява мъртвите. Всички ние преминаваме през трудни моменти. Всички ние преминаваме през сезони, в които изглежда, че като че ли шансовете са против нас. И болката се превръща в чувство, с което всички сме твърде запознати. В Псалми 119, 71 Давид казва:
добре ми стана, че бях наскърбен, за да науча Твоите повеления. Сега, ако потърсите думата наскърбен в тълковният речник, ще видите, че нейните синоними са огорчен, обиден, засегнат и наранен. И винаги съм задавал въпроса, как може да е за мое добро да бъда наскърбен? Какво добро ще има за мен, ако премина през болка, изпитания и трудни времена? Но ето какво. Страданията, трудните ситуации правят повече от това, просто да покажат какъв характер имаме. Трудните времена изграждат и оформят нашият характер. Сега аз вярвам, че да бъдем наскърбени, макар и да е неприятно, е необходимо за нас като християни. Защото ако не беше борбата, през която преминавате, как бихте знаели, че Бог никога няма да ви изостави или забрави? Ако не беше тази болест, как бихте знаели, че чрез Неговите рани ние сме изцелени? Ако не бяха финансовите проблеми, как бихте знаели, че Бог е снабдител? Проблемите понякога могат да бъдат благословение, светии. Така че бъдете насърчени, независимо от това, пред което се изправяте. Ние всички ще преминем през етапи, където ще имаме повече въпроси, отколкото отговори. Етапи, през които ще имаме повече молитви, отправени към Бога, отколкото отговори. И не знам за вас. Но стигали ли сте до момента, в който всичко, което можете да направите, е просто да задавате въпроси на Бога? Въпроси като: Боже, какво да правя? Как да се справя с това? Боже, как семейството ми ще бъде възстановено? Татко, кога ще бъда излекуван? Добре, ето какво може да направите, ако попаднете в това положение. Вместо да търсите всички подробности или отговори, вместо да си правите план А и план Б, вместо да се паникьосвате и да се чешете по главата, просто поканете Бог във вашата ситуация. Поканете го в този проблем. Това, което се опитвам да ви кажа, е, че ще имаме ситуации, в които просто няма да имаме отговорите, които искаме. Ще има определени събития, които ще се случат и просто нямат смисъл. И трябва да се примирим с това, защото само когато приемем това, ще можем да се справяме с тези трудни моменти в живота. Спомнете си какво казва нашият Господ Исус в Матей 11:28. Дойдете при мене, всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Нека да изясня нещо. Този стих не казва: елате при мен и ще ви дам обяснение за всичко, което се случва в живота ви. Този стих не казва: елате при мен, за да може да видите цялата картина. Не. Дойдете при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Всички, които имате безсънни нощи, всички, които сте тревожни, и когато дойдете при мен, когато ми дадете това бреме, тези проблеми все още може да са там, но аз ще те успокоя. Тази ситуация може да е все още неясна, но аз ще ви успокоя. Матей 11:29 продължава с думите: вземете моето иго върху си и научете се от мене, защото съм кротък и смирен на сърце, и ще намерите покой на душите си. Два пъти в тези стихове Исус споменава покой в Него, чрез Него. И затова нека не се тревожим. Спрете да се стресирате и да се опитвате да поправите проблема сами. Предайте всичко на Бога. Така че помислете за това за момент. Как мислите, дали Бог
би позволил да се изправите пред това изпитание, за да може да достигнете по-дълбоко ниво на доверие в Него? Дали Бог би позволил това изпитание, за да ви научи да спрете да се опитвате да контролирате всичко в живота си? Помислете за това. Възможно ли е Бог да позволи да се изправите пред това изпитание, за да може да ви смири? Защото може би сте твърде самоуверени. Вижте, винаги канете Бог във вашата ситуация, защото не можете да се справите сами. Със сигурност нямате всички отговори, които бихте искали да имате. Но ако оставите всичко в ръцете на Бог, със сигурност Бог ще ви даде почивка. Със сигурност Бог ще ви даде мир.